Я покажи как се прави, бе, братчето ми. Да, малко. Аз работих в транспорта, да изкарам парите. Я мокни, бе. Аз не работя в транспорта, аз съм държавна порта. Не подкрепим апорта, следствие от курорта. Джапанки, ланци и цигански танци. Абе, на морето е пълно с какво? Шешелганци. Кебабчета и захарни петлета. Абе, вие не сте ли от X-Factor, бе, момчета? Черно море, много е добре. Слънце пече, още по-добре. А ние двамата да зачопием как кафе. Черно море, много е добре. Слънце пече, още по-добре. А ние двамата да зачопием как кафе. Не мога да спра. В джобчето ми дърпят семки и бомбонки, а паспорта си го дадох за чифт маратонки. Морско такси, парите ми избиче ми вика. Ай, човек, до хотела те мятнали. Телевизор, прическа, мацка, какво прави нощ днес?